Да ми направиш клипче или какво? Да, знам, че иска да ми направиш клипче за интернет. Да ми направиш едно. Що ти се едно? Едно да решим много фенове, аз просто вече за милата второ от тях. Вече ме награбват, ме напитаха да им давам автограф, да им давам. Кое, феновете искат автографи ли? Ти химикал имаш? Нямам, не забравих да искаш химикал вкъщи. Трябва да дам автограф, ама да правих химикал вкъщи. Хей. И сега кангал ще си вземаш? Сега взема един кангал, ще го избера и като аз не ще го направя такъв пазач. Кой да те пази от феновете ли? Да те пази от феновете? Не феновете, да ме предпазва просто от наркомани и такива хора, които употребяват наркотици, да не ме нападнат да ми направят нещо. Това искам да взема аз кангал. На такова куче ще ме предпазва мене. Защото ако не ме предпазва кучето, те мене по-лесно ще ме убият. Една презна куче вчера ще има босни една кола. Аз причам при време алеята, през пътека един ще има босни. Сигурно съм го направил нещо. Да, кой е направил? Другия път да не сваля приятелката ми. Коя е приятелката? От София. От София? Да. Ти отде знаеш чакате от София той кога е свалял? Так ще те удари кръвно. Научавам се аз. Наливам бръмбърчета. Но фенове, които ми казват всичко. Базат се вкъщи на майка ми и казват търсим синови. Какво бе е сина ми? Не го искаме да говорим, не с вас. Ема намерят и или пускат които им фенове за града близките им приятели и те ми казват. С кой е закачал приятелката? Какво казват, това караем чрез това. БМВ и петица. Аз съм ми кой, ще го намеря. Включвам карам са, стигаме до бой. Следва ще имам после човека, да му кажа копче. Да му кажа нищо, ще мине отгоре. А не знам сметка, че аз мога да го вкарам в затвора. Аз ще го правя, но те няма да го прави там. Мама, виждаш ли голяма птица? Те скученца какво правят пък ска?